Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Вкусно Вали. И днес предлагам с вас заедно да направим едни многозърнести хлебчета. Погледнете каква красота! И те са точно толкова вкусни, колкото са и красиви. Пухкави, въпреки че са многозърнисти, и естествено по-здравословни от обикновени хлебчета от бяло пшенично брашно. И така, за 9 такива хлебчета, които са по около 100 грама, на мен ми трябват следните продукти. Бяло пшенично брашно тип 500, 320 грама и 100 грама ръжено брашно. Брашното трябва да бъде присято поне 1-2 пъти. Вода леко топла, 320 мл, половин чайна чаша увесени ядки, 2 супени лъжици сурови слънчогледови семки, също така 2 супени лъжици сусам, също суров, 2 супени лъжици ленино семе натрошено, 2 супени лъжици сурови тиквени семки, 40 мл зехтин или олио, 7 грама сол, 4 грама суха мая. И аз ще използвам сушен лук. Той е по желание, но ние харесваме аромата на сушения лук в хлебчетата. И затова вземам сушен лук, смилам го в кафемилачката, получава се е такъв лучен прах и от него използвам 2 супени лъжици. Започваме да подготвяме тестото. В една дълбока тавичка наливам леко топлата вода и добавям сухата мая. Разбърквам добре до пълното разтваряне на маята във водата. Сега добавям и зехтина. Казах, че може да сложите и олио, но с зехтин хлебчетата са по-ароматни. Добавям и лучения прах. Отново разбърквам. Ето го, лучения прах. На два пъти го прибавих. Разбърквам до пълното разтваряне и на лучения прах. И сега ще започвам с увесените ядки. Ето, изсипвам половин чаша увесени ядки. Разбърквам слънчогледовите семки. Отново продължавам да бъркам. Сега добавих и суров сусам, натрошено ленино семе, тиквените семки. Разбърквам всичко и вече можем да прибавяме също така и брашното. В ръженото брашно сложих солта, разбърквам и прибавям първо ръженото брашно в тавата и отново разбърквам. Получава се една такава кашичка гъста с ръжено брашно и вече на два пъти може да прибавим и бялото брашно. Започвам с лопатката, все по-трудно става месенето, защото тестото става все по-гъсто и след като втори път добавям последното бяло брашно, отново първо с лопатката разбърквам всичко в тавичката и след това започвам вече на ръка да беся тестото. Няма нужда от дълго месене, буквално 3 минутки, докато си събере цялото тесто на топка и всичко трябва да е добре размесено, да е еднородно нашето тесто. Ще си получи ето такова меко, приятно, еластично тесто. Намазнявам ръцете с малко зехтинче и събирам цялото тесто, прехвърлям го върху работния плод, още 1-2 минутки. Ето такова красиво, погледнете, едно шарено тесто се получава, много меко, но не се разтича. И тази топка покривам с една купа или можете да я сложите в купа, да покриете и да оставите за 1 час. И погледнете, след 1 час тестото удвоило обема си, станало е по-пухкаво, два пъти по-голямо. Това тесто сега аз разделям на 9 равни части. Тестото ми тежи около 900 грама, аз го притеглих, точно 915 грама. И по около 100 грама стават тези 9 парченца тесто. От тях правя 9 еднакви топки. Това ще бъдат нашите бъдещи 9 хлебчета. И правя ето такива топчици. След това ще ги оставя още веднъж да втасат. Значи първото втасване беше 1 час. Сега още за половин час покривам тези топченца с найлонче и оставам за още половин час. След половин час аз тези топченца оформям в ето такива продълговати хлебчета. Това вече е по ваш вкус. На мен така ми харесва като форма. Може да измислите и друга форма за вашите хлебчета. И ги принасям върху хартия за печене в тавата, в която ще си печат хлебчетата.
Ето, погледнете каква красота. Сега тези хлебчета още веднъж ще покрия с найлончето и ще оставя за още 15-20 минутки. След това вече можем за последно да оформим хлебчетата, като правя върху тях ето такива резки. Правете го с остър нож, за да не се завлачва тестото, просто да си реже хубаво. Дълбочината на тези разрези е около 1 см. Фурната ви вече трябва да е включена и да загрява до 220-230 градуса. И след като съм нанесла ето такива разрези върху хлебчетата, сега трябва и да ги напръскам с малко водичка отгоре, за да си получи по-хубава, по-хрупкава коричка върху нашите хлебчета. Слагаме в загрятата до 220 градуса фурна за 15 минути хлебчетата. След 15 минути намаляме температурата до 190 градуса и печем още около 7-8 минутки. През това време хлебчетата трябва да придобият много красив тъмно-златист цвят. Изваждам готовия хляб от фурната. Погледнете какви красиви многозърнисти хлебчета сме получили. Сега ги оставам леко да изтинат, за да мога да ги отрежа и да ви покажа как изглеждат те отвътре. Ето, сега ще видите хрупкава коричка, вътре пухкави, нежни. Вижте колко хубаво си надигнали хлебчетата по време на печенето. И за разлика от чабатата, те нямат големи дупки в средата, а са с малки равномерно разпределени въздушни мехурчета. Ето нашите хлебчета. Това е, приятели, моята рецепта днес за вас. И ако тя ви е харесала, аз както винаги ще оставя долу в описанието под това видео всички необходими продукти, сточните им количества, за да можете по-лесно да работите с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и старите ми видеа. Има много рецепти на канала Вкусно Ували. Оставяйте вашите коментари. Лайкове, предполагам, че не ви е трудно, а на мен ми е приятно да общувам с вас. Казвам ви благодаря, че отново бяхте с мен и до нови вкусни срещи!